дали сертификатът е инсталиран правилно. За тази цел ние ще използваме небезизвестния curl и ще поискаме достъп до HTTPS. Ако всичко е наред, ние тук трябва да видим 2 сток, което на практика означава, че е изградена връзка с сървъра. Ако искаме да видим по-детална информация, можем да пуснем ето това, при което ние виждаме, че HTTPS връзка, че TLS връзка се установява с сървъра. Ние имаме сертификат за тестър JumpBG, който е от Let's Encrypt Authority издаден и нямаме никакъв проблем при установяването на самата връзка. Ако тук имаме някакъв проблем при изграждането на връзка, curl ще ни покаже някакво съобщение за грешка, което е ясен знак, че или сертификата не е инсталиран правилно, или отговаря за друг домейн, или нещо друго, някаква друга грешка се е случила, за която в момента самата грешка просто ще ви покаже какъв точно е проблем при установяването на сигурната връзка с веб сервера, но ние в даден случай нямаме такъв проблем, така че го има. Също така ние можем да използваме някои на Google инструментите, като Mobile Friendly теста и да поискаме Google да ни рендира нашия сайт. В даден случай Google ще се свържи с нас по сигурна връзка и ще ни визуализира сайта. Ако ние нямаме никакъв проблем, ние тук би трябвало да видим че връзката с сайта е установена. Да, страницата е мобилна и ни показва, че нямаме абсолютно никакъв проблем при установяването на Google няма проблем при установяването на сигурна връзка с сайта. За сега това е.